Добавената стойност е имала всяка една крачка във всеки един етап от нашата работа. Именно защото всеки един пакет, всяка една прашинка от нашето брашно стига в крайна сметка до някое домакинство, до нечии деца, до нечии родители, до нечие събитие, семейно тържество, Коледа, Великден. Това е добавената стойност. То няма равно това нещо. Завърших моден дизайн в София в тези години, когато не беше особено лесно да направиш каквото и да било, още повече от провинцията в столицата. И по това време беше в гвардията. Е бил, т.е. ние тогава не сме се познавали, когато сме били софианци и двамата. Връщам се аз във Враца да си довърша една педагогика, която бях започнала. Там се запознахме и на 8 март се запознахме. На следващата година, на 8 март, се оженихме. В София, след като се уволних, се прибрах и започнах работа в град Монтана. Там 2 години работех. Така любов от пръв поглед се получи при нас. След това, разбира се, аз отидох във Враца. Заживяхме заедно на квартира. Нали, женихме се и тъста за една мелница под найем. И каза, ако искате, елате да помагате. И така започна моят мелничарски стаж в тази мелница. Първо, като работех на кантара с клиентите, аз нямах представа от машини. И леко по лек имах желанието и мерака да... Покрай майстора питам какво, как, пипам, правя и така ден след ден схванах занаята, може да се каже. Аз работех паралелно, докато бях студентка, работех при Запрян Маринов. Тогава беше най-добрият дизайнер на България. Работехме с фотографите, помагахме, шиехме в цеха. За нас беше уникална възможност да работим при този човек, учейки мода в момента. В периода, в който той взе златната игла, ние бяхме при него на работа и за нас това беше голяма гордост. Правеха се ревюта в НДК, правеха се, много снимки се правеха, работили сме с професионални фотографии, работили сме с уникални платове, с уникални дизайнери. Запрян е човека, който ни запозна с страшно много хора от изкуството, от модата, на събитията след ревютата. Беше един много динамичен живот в столицата. До момента, в който реших да се прибера във Враца и там се срещнахме с Иво. Аз дори във Враца бях направила малък шивашки цех и шиихме бутикови дрехи на различни, дори на абитуриенти сме правили дрехи в цеха. Много малък цех. Точно тогава, по това време, химкомбината във Враца затвори врати и вече нямаше това търсене на бутиковите дрехи. Нямаше, не можех да имам тази реализация, която исках на дизайнер. И започнахме да помагаме на баща ми, т.е. той да помага на баща ми в мелница, за да можем да... Бяха трудни години. Бяха години, в които беше трудно младо семейство да направи кой знае какво без подкрепата на родителите тогава. Баща ми почти целият му живот е минал в мелници. Аз мога да кажа, че съм израсла в мелница. С брат ми скачахме в житото и го ползвахме за басейн, след което той запали до такава степен Иво, че и в момента е по-добрия ученик от учителя. И после взехме заедно решение, че ще купим тази мелница тук в село Ореховица, тъй като ние не бяхме чували за това село. Изобщо не знаехме, че съществува това село. И така, дойдохме тук. Всъщност, историята на цялата мелница е доста интересна, защото я построяват трима братя, които са били едни от най-така активните в селото.
Те построяват мелницата, дарак и някакви други неща. Вкарват електричеството в селото. Първи автомобил в околията тогава е бил пак техен през 1922 година. Какво е усещането да се прави продукт в място и с технология на повече от 100 години? Усещането е специфично. Има и история, има и бизнес, има и самостоятелност. Свободата да направиш това, което виждаш и така, както ти го усещаш, и да видиш, че хората го харесват и го одобряват, е прекрасно. В началото беше много романтично. Една бяла къщичка, тук под Боровата гора. Бизнеса и работата на едно място. Наистина, прекрасно беше, защото той в обедната почивка си идва в къщата, след да като хапне, да изпием кафето. Пътувах всеки ден по 100 км, тук работата ми излиза на две крачки. Беше нещо много, много хубаво, специално за мен. Изпита ли притеснение, че все пак от мястото, на което си родена, идваш на съвсем различна територия, в друга посока? Тогава или може би от позицията на младостта, не ми се е струвало много сериозно. Ако сега на тази възраст трябва да направим такава крачка, не знам дали ще я направим, не мога да кажа. Но тогава много смело дойдохме, заживяхме тук. И така, първото нещо беше да се запознаем с някой наоколо, с съседите, с институции, с всичко, което ни свързваше и работата, и начина на живот тук, да си намерим личен лекар, да си намерим някой, с който да изпиеш чаша кафе, или аз си спомням, че се появихме тук, аз бях с едно червено лачено яке и като ходех до селото да пазарувам и бях много интересна, защото някаква 20 и няколко годишна се появила тук с едно червено кожено лачено яке. И така, много пъти между другото, Галя, аз съм казвала, че ако на времето имаше да хванеш гората, сигурно щяхме да сме едни от първите. Защото тогава не беше така популярно. Някакви млади хора на по 25 години отиват в едно село и започват да правят нещо. Много ни се радваха хората тогава, въпреки че не знам дали са имали някакви надежди в нас, че ще им правим брашното и че ще ги храним. Всъщност тук почти всичко, което се е случвало преди 100 години, се случва и в момента, така ли? Да, точно така. Това е камъка, който е 22-а година е пуснат с първото отваряне на мелницата. На този камък правим нашите пълнозърнести брашна от ръж, лимец и пшеничното. По тази най-стара технология е единствената, при толкова години не е имало нещо друго. Това е технологията камък. Каква е разликата да се прави брашно на такъв камък на повече от 100 години и в една нормална мелница, примерно? Ами, разликата е голяма. В мелницата, която е валцовата, там имаме пресяване многократно. Изкарваме едно чисто бяло брашно, докато при камъка няма абсолютно никакво пресяване. Каквото пуснем отгоре, това излиза отдолу. Ето сега ще видите. Много дълбоков аромат дава камъка. От самото триене той изпича леко брашното и придава един специфичен аромат, който на валцовата мелница няма как да се получи. Ти как премина през този период? Кое бяха най-трудните моменти за теб? Аз преминах бързо, защото нямах друг избор и наистина от сутрин до вечер бях ангажиран и нямах да мисля какво сме изгубили в града. Просто наистина много работа ми. Трудности, както във всяка на професия, има и при нас. Най-хубавото е, може би, че успяхме да запазим тази стара мелница, толкова стара, колкото е наистина 103 годишна, и че не се, за добро или лошо,
не се възползвахме от Европроект да я направим модерна, голяма, а успяхме да я запазим такава, каквато е, с нейната си история, с даже крушата навън на двора, още е там, където помнят децата на собствениците, които са построили всъщност мелницата 27-ма година. Крушата е още там, всичко е там, където е било тогава. И тази история трябва да се уважава. Наричат се майсторски, защото тук нямаме компютър, през който да управляваме цялата обработка на зърното. Има човек, който той трябва да има перфектните познания, трябва да знае целият поток, целият технологичен процес. И той, ние му казваме майстор мелничаря. Затова брашната ни могат да се нарекат майсторски, защото нямаме нищо, което да го управлява компютър. В този свят, в който 99,9% се управлява от компютри, вие правите нещо, което е правено преди 100 години. Да, и хората много му се радват. И много, много хора, когато дойдат тук, казват: какъв пот? Защо този пот? Подовете са ни на 100 години, са дървени, за да могат да обират вибрацията на машините. Гредите също са на тези години. Всичко тук е история. Как избирате зърното? Каква е идеята на това, което правите? Зърното имаме собствена лаборатория, в която правиме нужните изследвания. Взимаме пшеница, по-малко количество, правим брашно, правим проби на хляб и чак тогава пазаруваме. И последните 2-3 години вече имаме земеделци, с които работиме. Сеят само български сортове пшеници, само за нас, които ние изкупуваме, и по този начин предлагаме целогодишно един качествен продукт, който не си изменя показателите. От нашите зърнопроизводители получаваме почистено зърно, готово за сеитба. Два сорта български пшеница ни сеят, Енола и Драгана, се казват. И само с тях работиме. И всичко е много е специфично на сорта и вкуса и аромата на хляба след това. Много е различно от всичките масови посеви, тези български сортове, които масово не се сеят, защото пускат по-малки добиви. Това е една бутикова мелница, в крайна сметка, нещо, което произвеждате качествено, но всъщност не е масово. Има ли търсене за такъв тип продукция? От периода на COVID-а изключително много хората започнаха да се интересуват с какво се хранят. Много започнаха да правят хляб в къщи, хляб с квас. И респективно нашите брашна започнаха да стават много интересни именно заради това, защото те са произведени от българска хлебна пшеница и това не налага използването на изкуствени добавки в брашната, а кваса не обича изкуствените добавки, кваса обича, когато материалът е натурален. И всъщност, оставяйки в къщи на много млади семейства с децата си, се зароди една такава, дори мога да кажа, модна вълна, която накара много млади хора да започнат да правят хляба си в къщи. Можем да се похвалим с едни от най-добрите пекари в страната, че работим. И смятам, че да, и че все повече тази вълна нараства и че все повече въвлича нови хора в това. И хората все повече осъзнават, че яденето на естествените храни е по-доброто нещо, защото имаше един период, в който
всички казваха, а не, не, аз не ям хляб. Ама защо не ядеш хляб? Ами да не съм дебел. Няма нищо общо едното с другото. И яденето на хляб е прекрасно нещо, стига да човек да подбере правилния хляб. Колко вида брашна произвеждате и всъщност кое е това, което ти е най-голямата гордост, така да го кажем? Всичките са ми гордост. Те са като 7 мои деца. Няма някое, което да не ми е гордост. И най-вече защото добиваме хлебопекарните им качества според това как ще миксираме пшеницата. С кой сорт, с кой, според глутена, според протеина, според цялата гама от хлебопекарни качества, които са важни за брашната. А тук пък всъщност това нещо съм го, тези нощви, както и тази точилка, тя е много стара, на нея определено не знам възрастта, както и тази крина. Тях ги показвам, когато идват деца от Плевен, идват ученици, които показваме на децата пътя на хляба. Това, че се намираме в Северозападна България, един регион, който вече има една, как да кажа, стигма върху него, че тук бизнес трудно се прави. За вас какво означава? По-трудно ли ви или може би се възползвате от неща, които ние не виждаме? Ами, може би от двете по-малко има. Трудно е, защото по-малко успяваме да продаваме в нашия регион от продукцията, която имаме и се налага да, тъй като продаваме в цялата страна, на нас ни се налага много по-сериозна логистика, дистрибуция и така нататък да имаме, за да продаваме в другите региони на страната ни. Лесното е пък, че ето сега ще ви разкажа нещо интересно. Ние паркираме пред входа си. Тук ни е работата, тук ни е къщата и ние нямаме този проблем да обикаляме блока 40 минути, за да паркираме. Това е лесното. И знам, че в столицата това е ежедневие. И знам, че изяжда много голяма част от времето на хората, които живеят в големите градове. Също някой каза, наши познати казват, и освен това и ракия и вино имате непрекъснато. Целогодишно. Целогодишно на тавана. Което е предимство на дивия Северозапад, защото пък има достатъчно хубави масиви тук, достатъчно време за неща, които обичаме да правим. Иначе Северозапада ние си го харесваме. Тук сме израсли и така. Кое е това, което ние не виждаме в Северозапада, вие виждате тук? Ами, например, това, че няма фабрики, които да цапат въздуха. Реално ние излизаме на разходка с кучето, ходим по поречието на реката, съвсем наблизо е река Искър. Ние нямаме кой да ни изцапа въздуха. Е да, в дивния Северозапад е изцапано наоколо. Има бутилки, има всякакви битови отпадъци от хората. Но иначе въздухът ни е чист. Няма толкова коли, няма толкова хора, които да цапат. Всичко това аз смятам пък за предимство. Преди 2 или 3 години, когато дойде един пекар от Пловдив на гости и каза, добре, Даниела, възможно ли е 3 фазана ми минаха пред колата? Да, възможно е. Фазани има понякога и в двора ни. Тръгваш от една съвсем различна позиция, нали, на човек от хайлайф средите, снимки, фотосесии, дизайнерски ревюта и изведнъж се озоваваш в едно село с мелница за брашно. Да. Липсва ли ти това, което си имала като социален живот? Имах един период, в който това липсваше, но това беше периода, в който отглеждах детето си тогава. А иначе да, мога да кажа, че първите 2 години, 3, смятам, че изрових двора, за да не изпадна в депресия буквално. Книги четях много, дори книги за ландшафтна архитектура съм чела, да мога да направя нещо в двора, за да правя нещо. А сега към днешна дата смятам, че не ни липсва изобщо социалния живот. Напротив, смятаме, че доста добре се справяме. В днешно време аз виждам, имам и познати много хора, които се завръщат от големия град към малките населени места, дори и млади семейства, защото да си отглежда децата на по-спокойно, на по-чист въздух
И разбира се, има и баби и дядовци да ѝ помагат, което е на днешно време си е голям фактор. И само темпото София на живота. Знаят, че детските градини много трудно са. И най-вече спокойствието и чистия въздух. Сега света е много по-отворен с интернет, с социалните мрежи, с всички тези комуникации, които имаме. Човек, ако реши да живее модерно на село, няма никакъв проблем за това. Ако можехте да се върнете тези 20-тина години назад, щяхте ли да вземете същото решение? Ти щеше ли? Аз лично да. Ами, сигурно и аз щях да взема същото решение. Аз пак казвам, в началото всичко ми беше много романтично. Бялата къщичка, боровете, проектите за двора, как ще го направя, къде ще са лавандулите, къде ще е розмарина и така нататък, всичките тези неща. Естествено, медала има и обратна страна. Няма как да няма. Имали сме и негативите през годините и първата година ни замръзна шампуана в банята, което беше за мен много ужасно нещо. Ами, може би продължихме, защото бяхме двамата. Двамата с детето, после с второто дете. Може би, защото съм израсла в семейство, в което винаги е било важно отношението в семейството, между съпрузите, между цялата фамилия. Беше наистина много трудно, но с една година, две години, три години вече опознаха ни кои сме, какво правиме. И с бавни темпови, но сигурни вървехме нагоре. И вървим, разбира се. Нашия бизнес, ако мога да, така да се изразя, е нещо, което има продължение. Ние сме част от една голяма верига. Един добър зърнопроизводител, един добър мелничар, един добър пекар и респективно крайния потребител е нещото, което води нашия продукт до всяко семейство. Ние сме привилегировани за това, че на всички празници, на най-светите празници на българина, ние сме на неговата трапеза. И то не в едно и две семейства, в много семейства, в цялата страна. Което е все пак, освен бизнес, има и своя сантимент и своята така една духовна стойност. Аромата и вкуса ни връща в това време, защото ние, нали, с 30-те български сортове, наистина вкуса и аромата е както това време, което сме били деца, от фурна да взимаш хляба и до вкъщи не можеш да се удържиш. Половината да изчезва. Да. И всички търсим онзи вкус и аромат и ние се стремим към него. На финала искам да ви подаря нашата книга Пътеводител да хванеш гората с пожелание работата да върви, но да имате и време все пак да посетите част от тези прекрасни места тук. Благодаря. Благодарим. Благодарим много. Ще се възползваме със сигурност. Ще се възползваме. Ние сме от хората, които обичат да се възползват от такива неща. Така че много благодарим.